Любим цвят. Пепеливо зелено с нюанси на лилавото. Също така обичам и розово. Аз пък електриковите. Като зелено, розово. Те са най-хубави. Най-обичам да се... Да. Най-обичам да се обличам в червено, синьо и кафяво. Не, аз като светофар. Това пак се затъмни. Ай, светни бе. Айде, стан. Кой ми е любим цвят? Еми... Чули кравата. Еми, кой е любим цвят? Мен е светло-синьо, светло-розово и Светло-синьо, бебешко розово, жълто, бяло. ма най-вече се обичам в сиво-зелено. Зелено ми харесва. Зелено. Но пък... Звъни, аре, цял, кой да дигнеш телефона? Звънете вратата. Айде да си.